Това аз като се кача, аз като се кача на високо. О, близ, близ, о, гаст, шит, гаст. Че ако някъде ма цепши гаст? Крипър. Гаст, бе, човек. Не, какво? Като цепил гаст. Ще ма килне. Като те килне, какво мен, това не ме интересува много. Е, ма трябва да ти се. Сега прекалено трябва да взема малко. Остана ли за крипър до, крипър до крипър, бат? Аха, ей, там има това три близа наредени един до друг, мале, мале, мале. Ето ги, ето ги, близовете. Ай са. Куста! Ендермен! Къде е тръгна да бягаш? Искаш ли да ти направя савара? Искаш ли? Искаш ли? Ендермен се бие като не го гледате в очите, моите хора. Да знаете, просто. Ендермен се бие като не го гледате в очите, защото един, че той ще ви пребе от всякъде. Защото е пълен печага и мирише. И мирише на казан. О, мини равин. Трябва го килна смеча. Със силите ме слушаха. Опа! Чакай, гаст, гаста... Не, тото и друг блейз, бе. Те гастовете нищо... Те не са толкова силни. А така... О, о, бате! Има една... Наши вече какъв ефект има. Като биеш прасе с лък инфинити, ти пуска директно пържена пържова. Ами да, защото нали го гориш, бе. Това не го знае. То е логично. С меча, ако меча ми е файер, ще стане ли с меча? Май да не знам. Да, да, ако е файер, ще стане. А, да знаеш, аз обрах достатъчно и се телепортвам при тебе. Ами аз не съм до къщата, аз съм нищо! Ама ти първо трябва да се върнеш. Знаеш къде е портала? Не. Опа. Ти опна ли ма, бе? А? Ти опна ли ма? Да. Ма, ето опит Шорензи, да. А, не, ти се пишеш Шорензи, не Шорензи. Ами да, добро утро. Оп, Шорензи, да, опа. О, намерих спаунър на, на тия, на Близове. Ще го сейвам на минимапа. Трябваше да сейваш кастала, ама хайде. Абе, то тук, то тук е в кастала. О, малките! От ония малките деца слаймове. Лепковите, лепковите. Да. То от тях пада магма крим. А, интересно. Вой, как ще да падна? Това е епизод, че нищо освен вървяне и тичане не сме направили. Или поне не сме. Да, бе, да. За тебе. Да, е, ти направи нещо, аз за тебе не говоря. Обнали сме. Бе, че тук ме е страх вече, че ще ме килнат. От всякъде ме трепят. Ки, ани мри, бе. Нещастник. Аз се боря до смърт. Аз се бил мекс. Ха-ха. Сега, бързо тук да сейфам един waypoint от Blaze. Спаунър. Готово. Бате, знаеш колко бързо ми цепи? Сейфа го. Вой! Ти знаеш, че брадвата ми цепи по-бързо от кирката, бе! Еми, кво е фикенси? Фикенси 4 или 5. О, бягам, бягам, бягам! Бързо на крич, запускам и трябва да търся това. Добре, бе, телепорти са до мене, нали си опнат? А, да, чай малко. ТП. Шо... Шорези... Хили... Чайте, че ми звънят! По телефона заглушавам. What the fuck? Намерих това. Тук имаше гаст. Имаше укел на крича. Опа! Хора, хвърлих си диамантиния меч. В лавата. Нищо. Ще се пробвам някаква хитринка да направя.
Айде, махаме се от Нидера. Сега да видим къде ще не спавне. Спавна ли в някаква пещера хора? Това е чудно. Чудно на чудесата. Да се махна на критивче. А. Се на тъмния холма. Пак съм тука, просто ми звънеше един човек. Чекнеш, какво направих? Звънеше ми един човек, няма да подчертавам кой човек. Майка ти. Гаджето. Нямам, сори. Добре, все тая. И знаеш какво направих, човек? Хвърлих се без да искам диамантения меч. Без да исках натиснах... Без да исках натиснах Q. В лавата ли бе? Да. Телепортни се до мене и аз ще го дам. Аз ще дам, имам един резервния. Шарпнес 4, ако те устроя. Добре, добре, си имам кафе. Айде. Айде. Виж какво става. Това ми трябваше, не да ке става. Да. Добре, благодаря. Ето ти меча. Надявам те да се устройваш, защото няма... Абе, разбира се, бе. Пак там добър е. Да. Аре ще направим една къщичка от Nether Brick. Да. Да. Добра идея. Така. И да. Сам дай близвете. Ти имаш доста близове. Да. О, не ли! С това, брат, ще може да направим чейн броня. А, да. Дай. За какво са ти брейзове? Ами да направя това брил и хстан, ама ние ще го направим следващия епизод. В смисъл сам да го направя. Някаква... Това дед прилича на кур, нали? Да. Чакай. Аз ще направя къщичка от Nether Brick и мога да ще живуркам с нея. Добре, ама чакай малко. То как се правиш, бе? А? Ти знаеш ли? Как се правиш ти? Кое? От близвете. Де? Там може сте чули един звук, той е от My Gamer Ranger Bitches. Сега ще се направя такава броня. Чейн ли бе? Да. Е, тя е по-слаба от диаманта. Нищо е, набеш на бе, да имаме. А, ама чай бе. Аз се направих Blaze Powder. Ами да. Не се направя в него. А, какво се направи? От нещо друго не става. Еми тогава, само... Чейн броята се прави от огън. Еми огъня не знам как се... Как се взима огъня, не знам. Ей, тук ще слагна нещата от Нидера. Аре, че, плиз помогни ми, как се правиш брилинг стан? Брилинг стан? Ами, дем! Ско знаех, ще ти кажа. Ома гъстила, бе, бати тъп е гейм рейджър. Добре. Аре, бе, ти кво правиш? Там стоиш ли? Ми нещо такова. Да. Малко е така развалено, ама аз обичам такива развалени неща. Не за ядене, не за ядене. О, кабинката трябва с топля гъзи. А я го ми крадеш фразите ти. А, бе, аз се измислих. Ей! Ще стопля гъзи, аз го казах. Ти ми викаш, наистина ли ще стопляш гъза? Аз го измислих, бе. Мисля си ти трънци. Грънци. Нищо не си измисля. А да бе, да. Измислил си човек как да парди. Не. Ти не си се усилил от тонконите. Да бе. Не бе, не си ги усилил. Ще видя в клипа и ако не се чувам, какво ще правим? Не знам. Добре, изхъбих всичко.
Трябваше да прави някакви стълби, Недър Кестъл, ама... Кой ти пука? О, и аз ще спирам епизод 6. А не малко да довършим тази колиба, бе. А че на мен не ми се прави много дълъг. Е, няма 20 минути, дай, моля те. О, добре. О. Бара, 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 бара. Ти се що, да? Бара, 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 бара. И пак на креатив къс читър, батър. Абе да ми мини. Трябва да ми мини сега. Да бе, то и той и това, и Майнкрафта да ти мине, батър. Креатива да ти мине, знаеш как е енчантва, знаеш? Просто не знаете как е енчантва той. Влиза и вика, просто... Да бе, да, и това ще бъде за този епизод. Не, не дей молата! Аре бе, човек, не искам, искам да го конвертирам 1080p, бе, искам е хубаво качество. Че то се е сукин, бай също. Не. Все тая. И без ти, кой ще правим друго, аре? Не ми, това, град, тая... Да, е за... Ще взема стъкло и ще... И ще направи вратички и ще направи как това в дето е. Ами добре, аз ще спирам. Е, сега само... И остават малко дни, започваме училище. Да. Е, балсти. И сега, не трябва... И ще има малко клипа, почвам ли училище или поне... Не, ще има, ще има. Ама по 1-2 максимум на ден. Ама да, ама ти си 6-ти клас, а ваш със 7-ми, бате. Е. Има разлика. Да, добре. И за тези слава дами господа. Аз... Чо се служа тук не е Даркестъл, бе? Не знам. И за края аз ще скоча. И моля ви се, кажете ми, дано да не падна там, защо да я читам. И 3, 2, 1, трябва да се напускам с Диня. Опа! Да, паднах тук и ми взе с 3 сърца. Няма значение, това ще бъде за този епизод. Наскоде, то се ми, виждате ми. Епичния скин, как почти не се различава от бурната, но няма значение. Мам, той съм рошав. И... Да. Е, пак купира! Макни малко и чао!